Над 700 дни. Толкова е натрупаният платен отпуск на напускащите лекари от детското отделение във Врачанската болница. Към момента 6 от 7 педиатри са с предизвестие. В разговори с ръководителя на отделението доктор Цветков каза, че са преуморени, че ниското заплащане, голямото натоварване ще доведат до напускане на лекари и сестри. Разреших да ползват отпуска едновременно, но така или иначе последваха молби за... Повечето лекари са в предизвестие в момента. Желаещи да работят в лечебното заведение няма, допълни директорът в оставка доктор Кети Ценова. Извън болничната помощ е много по-добре платена, няма нощни дежурства, на празнични почивни дни са си вкъщи, така че има педиатри в областта, има още разговори, има време до 1 септември, надявам се да се намери и решение. Здравният министър професор Христо Хинков отрече твърденията, че от детското отделение било губещо. Това означава, че не се вижда цялостната работа на болницата, защото болницата не са само училище и губещо отделение. Болницата предлага цялостна медицинска услуга и тази медицинска услуга се състои от различни, по лош начин някои от тях, установени през клиничните пътеки и медицински дейности. Оставката е тук в тази чанта. Сега ще я питам защо подава оставка и след това ще реша. От 15 до 30 август детското отделение ще е затворено. Ако пристигне дете със спешен случай, то няма да бъде върнато, съобщиха още от болницата.